This is my second time to ever be in a Rolls Royce. I'm really excited. There's stars on the ceiling and there's also very, very tiny champagne glasses. I'm going to do a Rolls Royce. Rolls Royce. На ферарите и глупости, къде се снимат в тях, те са тук по 150 евро на час, може да го караш, имаш го под найем. Който иска, той може да се снима където иска, но не виждам това да е приоритет на някой. Ами, бърка се. This is my second time to ever be in a Rolls Royce. I'm really excited. There's stars on the ceiling and there's also very, very tiny champagne glasses. Те, Rolls Royce и... На ферарите и глупости, къде се снимат в тях, те са тук по 150 евро на час. Който може да го позволи да ми се опази. Абсолютно. Който не може просто да си мълчи. Но вие сте от село. Всички сме от село. Ще ни му дели Ройс Ройс.